Желаю успешно състезание. Желаю много положителни чувства един към друг. Да сме живи и здрави. Обичаме всичките. На здраве! Аз за първи път през живота си позволявам на нека с като това пройдоха да се държи с мен така. Така ще кажа на мата, ще запава врата, ще му чупгове. Ти по какво му се връзваш? Моля, че са... Ще го призвикам и си излезем. Не, не. Като ти плясна един, ще виж аз излезна. И аз. Никола взе ножа и му го подвам от деспото око и аз се раздовавам, защото съм изтогнал в истерия. Не, нищо. Взимаш си Корана, взимаш си тези дрехи и си отиваш в твоята родина там, в Анатола и си живееш там.